Еразъм плюс възможностите са навсякъде около нас и въпреки всякакви наши характеристики, ние можем да се включим във всяка една неформална дейност, която се провежда от тях. С участие в различни Еразъм проекти в градовете ви се отваря възможност да посетите други държави на подобна тематика. Като една от ромските жени съм изключително благодарна да участвам в Еразъм Плюс. Тъй като ромските жени са в основен фокус на малтретиране в днешно време, Еразъм Плюс им подава ръка и ги опътва към интеграция и единство. Програмата значително допринася за интеграцията на ромските жени, същевременно насърчава техните права и възможности. Стават се приятелства за дълги години, а понякога дори и любов. Благодарение на програмата Еразъм Плюс се чувствам оценен, разбран, приет и намирам цял куп нови преживявания. Romani women can do it.